Здравейте хора, сега ще ви покажем първият танц от флашмоба. Първата песен се казва Alive и първата стъпка е леко трудна, така че се надявам да я научите. Първата стъпка си сгъвате краката надясно. Лора, покажи. Сгъвате си я и следващата стъпка си вдигате левия крак и си го удряте с лявата ръка. После същото надясно и си удряте с десния крак с дясната ръка. Лора, и това го правите 4 пъти. Лора, покажи. Когато правите тази стъпка, ходите напред. Следващата стъпка е свързана с другата, слята е, и когато се направи четвъртото движение, се обръщате се с гръб и след това се обръщате пак с лице. Лора, покажи. Значи това е началната стъпка. Тази стъпка е леко бърза, така че надявам и нея да научите. С дясната и лявата ръка надясно, 3 пъти на ляво и надясно и след това още 3 пъти на ляво, надясно и наляво. Лора, покажи. Целият танц го покажи сега. Значи това са стъпките за началото. После ходите 4 крачки назад и правите 4 пляскания. Давай. След това, като вече сте приключили четвъртата стъпка, си слагате дясната ръка на рамото и лявата ръка на другото рамо. После махате дясната ръка и го слагате горе и другата ръка слагате горе. След това краката си ги разкрачвате и си слагате ръцете отгоре, напред лицето и после ги махате, ги слагате пак отгоре. И след това, да, Лора, покажи, защото не знам как да го обясня. Покажи целият танц от началото. Следващата стъпка е продължение на другата, където се почва с дясната ръка и десния крак надясно. Стъпка напред и с лявата ръка и левия крак наляво. 2 пъти. После с дясната ръка отивате надясно, нагоре и с лявата също. Тук не ходите напред, отивате настрани. И след това, Лора, покажи това движение. Покажи тялото от отиването назад. Това е целият танц, надявам се да го научите. Perfect.